Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории, разказани от първо лице извън играта. Вижте кого съм поканила да ни разкаже историята си днес. Тя не е давала телевизионно интервю от 35 години. Актриса. Завършила е театралната академия в класа на Методи Андонов и Стефан Сърчаджиев. Повече от 50 години е на сцената на театър Българска армия, а филмите, в които е играла, са записани с златни букви в българската киноистория. На вашето внимание, Елена Райнова. За първи път от 35 години даваш телевизионно лично интервю. Много ти благодаря за доверието. Това е истината. Защо страниш от медиите? Ами защото, не знам, тия години не съм имала кой знае какво да кажа, какво да покажа. То си струва да отиде човек някъде, когато има за какво. Сега има определено за какво. Голям повод. Не слагам и този повод, за който сте ме поканили. Наистина аз отдавна исках да бъда в твоето предаване. Добре. Това е истината. И ние така. Говорят да, името на екипа. И съм много доволна, че съм тук. Повода, да, приятене. Нека да го кажа. На 24 май ще получиш от твоите колеги във военния театър почетен аскер. Доста неочаквано беше за мен. Как ти го казах? Как бяхме нещо се събрали в репетиционната и обсъждахме някакви номинации, някакви хора, които трябва да бъдат номинирани. И Къркеланов, моя колега, така някак като... Да, Жор. Да. Говорейки там за това, за онова, за това представление и предлагам Елена Райнова за почета на скера, ма така го каза, то не се и чу даже като хората. Какво? А аз пък най-не очаквах, мислех, че не съм чула също. Гласуваха, имаше хора, което страшен кеф ми направи, които с две ръце гласуваха. Колко години вече си във военния театър? Веднага ли след Пловдив отиде там? Веднага. Две години в Пловдив. От 69-та мисля, че са 54 към и 5 години плътно там, никъде друга. Добре, да нито ли веднъж не ти омръзна? Не. Нито ли веднъж, влизайки пред входа, не си каза, ох, пак ли тук? Кво има още тук? Не, има. Това е тая магия. Има. В този театър наистина има магия. И това е благодарение на колегите, на атмосферата, която ние заварихме като млади, като дойдохме, заварихме тази атмосфера. Ние се помъчихме да запазим това. Сега младите по същия начин. И изключително приятно. Ние сега пътуваме с това нашето новото представление и половина, което скоро излезе. 14 жени сме. Така, всички дами на военния театър, всички да. Перли. Никой не вярваше, че това нещо може да излезе, че няма да се скараме, че ще има интриги, такива. Не, прекрасно се разбираме, което просто не е за вярване. Абе, знам, че 2-3 пъти си казвала, о, не мога повече, тръгвам си и се връщаш след 15 минути по време на репетициите, да. Признай ми го. Да, бягала съм. Но не за това, че атмосферата, никой не ми е бил виновен. Аз съм... Така съм малко... По-темпераментна, да го кажа. Не е темпераментна, избухлива нещо в момента, ама така, ако тая чашка е тук, може такова едно нещо даже да ме... И въобще не мисля, че сега тук репетираме, хората събрали се. Повече не искам. Не искам да играя точно, няма да играя. Като кой те покани на времето във военния театър? Игнев. Полковник Игнев тогава. Така? Началници бяха, не бяха директори, а началници. И пристигнахме една група 5 души. Иван Налбантов, светла му памет, Меглена Караламбова, Илия Добрев, Стоян Стоев, кой още беше? 5-6. И Ламбо се включи допълнително, защото него го бяха взели за километрите снимаше. Той се появи малко по-късно. И много хубаво беше, много хубаво. За съжаление, така уредява всичко около нас, че мъчително, много е мъчително. Но
Идва и новото, идва и младото. Да. Търсят ли ти съветите? Много странно, че тези нашите млади в нашия театър, да, не смятат така, както повечето млади, че всичко започва от тях, и театъра, и киното, и че те са въобще минат-минати. Търсят съвети. Много са готини, наистина. В представление и половина, постановката на Стоян Радев, всяка една от вас си разказва личната история. Да. Беше ли ти трудно да пишеш за себе си, твоята си история? И трудно, и не. Въпреки че аз не можех, аз му казах и на Стоян, викам, аз не мога да седна така и да пиша, като особено от тези по-младите. Ми те писателки. Писателки, наистина. Просто така сме се радвали, тези, които всъщност не можахме нищо да напишем. Аз имах разговор с Стоян, който даже в момента не записваше нещо. И след това ми даде така един текст, който да прочета. Харесах го. Това е, това съм аз. И така стана. Аз не съм писала нищо. Освен това, което е мое, което не искам да го призная, но те го знаят, стихотворението, което казвам, си е мое. Но аз казвам, че все едно, че е писано за мен. Разказваш в представлението реплика на Стефан Данилов, да, към теб. Вие сте приятели, да, от един клас, който казва, да, бракни ми в джоба, Елено. Да. Така. Да. Сега, прилично да го разкажем, какво означава да разгадаем тая загадка. Прилично да бъде. Не може, не може прилично. Прилично не пък, може. Така мисля, че всеки... За края всеки ще се досети. Всеки средно интелигентен човек. Факта, че така реагира публиката, не остава очудена. Бомбони, не казва да си взема бомбони или шоколад от джоба му. А джоба скъсан. Да, джоба скъсан и така де. Аз по едно време много се опъвах на това. Струваше ми се, че пък може би и до сега е така, но край на краща казваме си истината, нали? Решихме, че това представление ще е истина, че е за нас. И да бъде истината. И да бъде истината. Добре, кажи ми сега истината. Ти заради баща ти ли стана актриса? Коста Райнов, който докато е учил право, е бил в школата на Народния театър. Да. Но после, след това, вече е забележителна историята му в българската оперета, да, където става основна фигура. Да, един от основателите. Да. Сми Балканска, Тинка Краева, Асен Русков, така първите. Така. Покрай него ли ти? Аз израснах в театър, в оперетата. Да. Не му беше приятно на татко, че така често исках да ходя и много се чудех защо. Явно е искал да ме предпази от това, но аз редовно всички оперети, класическите оперети, ги зная до ден днешен на изуст с увертюрите, дуетите, ариите и така нататък. И няма, аз просто друго не бях видяла. Твърдо бях решила, не му казах, че ще кандидатствам, защото знаех, че ще ме спре. И чак след втория кръг, той казах, че съм се явила и викам, ето, наминавам във втори кръг. Той каза, дай поне да чуя нещо, сега отде да знам. Сега и той се чувстваше, каже, бе, може ли не, този човек не я ли чу, не видя ли, става ли, не става ли. Така. Казах му, стихотворението ли беше басента, нищо позамълча си, не беше във възторг, разбира се. Ами така, не се намеси нито в подготовката. Беше така и така. Не му се искаше. Но кандидатствах и консерваторията. Така. Където бях приет. Колкото и странно, на 18 години то още гласадец се вика, мутира дете. Една страхотна комисия, Гена Димитрова, точно беше завършила този международния конкурс. А ти оперно направо? Оперно пеене, как? Аз се явих с Тоска. Тоска, изключително трудна ария. Цялото си нахалство, да. И като влязах вътре и като видях комисията, която беше на този фестивал и какво е конкурс за млади оперни певци, и ми се подкосиха краката. Моя братовчетка трябваше да ми акомпанира. Аз казах, не, тя свири интродукцията. Аз не почвам. Мой инат, аз не почвам. Тя е Лени, айде. На третия път благоволих да започна. Изпях и бях сигурна. Излизат списъците. Бях приета, даже този там, който пускаше байчето на вратата, когато влизах,
И вика, ти дете, къде си тръгнала? Аз наистина дете. Сега за опера, за оперно. Така. И аз избрах театъра. Не знам и до ден днешен, сбъркала ли съм. Като се шегуваме така, вика, можех оперните сцени по света да владея. Аз се забих тука. Не знам и до ден днешен правилен ли е бил избора ми. Какво щеше да се случи като... Но... Да. Интересно, много интересно беше, че аз бях колоратурен сопран. Не си струва да съжаляваш най-малкото заради класа, в който си попаднала във Витис. Абсолютно. Значи, едно да. Име няма, което да не кажеш ах. Няма. Да. Стефан Сърчаджиев ви избира и се почва. Стефан Данилов, Катя Паскалева. Стефан Сърчаджиев и Методи Андонов също. Да, много важно. А Методи Андонов не застъпва ли след като Стефан Сърчаджиев не починал? Той беше професор Стефан Сърчаджиев. А той му беше асистент. Да. Беше. Но той след първата година почина Стефан Сърчаджиев. И така де по-голямата Анастас Михайлов тогава дойде. Но Методи главно си водеше класа. Такъв клас, да. Просто, да. Просто невероятен. Да. Невероятен. Помниш ли първия път, в който се видяхте всичките заедно? Голяма мъгла е. Знам, че нещо бяхме така на по една педя от земята. Такова усещане. Че се случваше нещо и наистина във всеки абсолютно сме запазили. Ние също там и в Витис, Надвис, нито тогава, сигурно вероятно на учителите ни, които са ни учили, нямаше интриги, една атмосфера невероятна. Нямаше, наистина нямаше. И до ден днешен, колкото и малко, уви, да останахме, търсим се такива, наистина не можем един без друг. Малко сме, но... Гледаме, да не губим ден, в който да не се видим, да не се чуем. Имам една снимка. Много е хубава. Тук да. Сте с Меглена. Да. Зад колисите на сцената във Витис, на дипломния ви спектакъл на дъното. На дъното, да. Да. Да, да. Ужас. Да. И до ден днешен с нея сме... Така една от най-добрата ми приятелка. С нея сме били на една сцена. Също никога как не сме имали някакви такива матия мас. Аз съм по-добра. Айде тя! Айде тя! Още не бяхме започнали да учим в Витис и веднага ни изстреляха на една земеделска бригада. Тогава всяка година ходихме на бригади да помагаме на селското стопанство. И отидохме в едно село, в което ни настаниха в една къща Еленка, Северина, Тенева и мен на едно брачно ложе спяхме трите, покрити с един общ козак. Да, да. И работихме, подработихме. Вечер Елена много чинно и примерно си оставаше вкъщи, а ние с Северина като по-палави прескачахме през позорица, защото хазайката заключваше вратата. Хулиганки. Тя следеше морала. И отивахме малко някъде по-навесело и се прибираме. Елена ни отваря прозорца, влизаме. И като свърши бригадата, хазайката дала писмо на Елена до нейните родители. Драги родители, поздравявам ви, че сте отгледали такова възпитано дете. И цяла страница. И накрая казва, същото не мога да кажа за нейните две другарки. И Елена вика, Леле, сега нашите... Като ще ме питат, какво е ставало, защо? И писмото, слава Богу, написано с молив, Еленка с гумата изтри нето и стана. Същото мога да кажа за нейните две другари. На следващата година бяхме пак на бригада, пак с Еленка спяхме на едно легло. И си изкарахме много хубаво и още сме вързани като пижо и пенда. Двете непрекъснато и до сега. Само за две години след завършване. Тя отиде в Пловдив, аз отиде в Бавара и после заедно дойдохме в военния театър. Да. И искам да ви кажа, че тя е една страхотна актриса, страхотна добра актриса, с такава чувствителност. Значи тя, както седим и се хилим, в следващия момент може да почне да роня и такива сълзи. Просто ние сме се изумявали на тази нейна чувствителност и това бързо приключване от едно състояние в друго. Това не всеки го може.
И ако я провокирате да изрецитира Сашка, да видите за какво става дума. Да. Стихотворението на Веселин Андреев. Да, това е коронния. Аз това, само това стихотворение знам. Така, слушам. Не, то е първо много дълго. Трябва тук да рева, да се тръжкам. Не. Това обикновено, като се съберем, те ме карат в чакащи артисти. Айде, като дойде момент. Айде, Еленке, Сашка. И така изпускали сме си и вихади и на репетиции, и на представления. Аз се изправям, те зяпват в мен. Аз с страхотно чувство го казвам, почвам да роня сълзи. Инспициент, като вика за сцената, идва, ще ги изтрепи, ще ги убие, всичко така зяпнало и почвам да реват. Майтапи такива, но с Мегата така вързани сме много от първия ден в Витис до този момент и играем заедно. И хапваме, и пиваме заедно, което е много хубаво. Колко са ти такива приятелства? Броят ли се на ръката ми? Разбира се, че се броят. Не може. А то и с годините, нали, знаеш, че отсяваш. Да. И така остава истинското приятелче също Мавро. Так от класа, дето викам останаме. Стоп! Чакай! Да не мислиш, че нямаме Мавро. Ма ти не мислиш, че ние нямаме Мавро. Мавренцето. Елено, много се радвам. Отвътре, от всякъде се радвам. Поздравявам те с това, което ти готвят на 24 май. Твой театър. Прекрасно е това. Елено, както знаеш, аз винаги съм те обичал. Сега те обичам. Още повече. Променливостта на твоя характер е толкова очарователна. Ту слънце пе, грее, ту дъжд вари. Така е, тече. Много ми се иска да се повтори случката с водосточната тръба, по която аз бях се качил до твоя прозорец. И ти не отвори прозореца, за да падна. Паднах и се намехнах крека. Прекрасно време, прекрасно неща. Искам само да кажа едно стихотворение във връзка с тебе, написано от мене. Тя, преди да се плаче, се смееше, защото той пускаше павета от разораната улица върху главата си. В лятната утрин тя, преди да заплаче, се смееше. А слугунце и те обичам, както си знаеш, както винаги. Желая ти само здраве, здраве, здраве и радост, най-важното нещо. Твой Мавро, твой Теко. Твой Теко? Теко, Стефан, майка му и баща му така му викаха Теко. На Стефановците обикновено Теко. Теко. Случката с водосточната тръба е от Пловдив. От Пловдив, да, на втория етаж се качи. Имаше някакви такива пориви към мене. И тръбата чука на прозореца. Аз пък идиот, отвори муж, наистина ще спадна и падна. Падна барабар с тръбата с товари от втория етаж. Беше си страшно, наистина. 2 години куцаше. 2 години. Добре, че не се приби. И то пак защо? Съправя аз не. Отивай си. Сладък, много го обичам. И него много го обичам. И с него често се виждаме. Имам един стих, песен, написан от него. Аз имам две съседки, две кокетки, черноката Еленка, пък русата Мегленка. Да. Това е за теб и за Меглена. Да, пееме с нея тази песен. В нашите събирания, разни други песни пеем. Сашка, разбира се. Имаме си репертуар, който винаги се повтаря и винаги ни е много интересно и много смешно. Има една снимка, не знам дали ще те натъжи или ще ти стане хубаво. Да. Тук сте се събрали по случай 10 години от завършването. Mm-hmm. Много познати хора. Много. Ламбо, добър, Милен. Боже, Киселов. Това Марин Янев горе. Марин, жив и здрав и с него много се обичаме и сме непрекъснато. Латинка до Стефан Данилов. Катето, да. Там. Илия, дето ме прегърнал. Илия Добрев. Пламен Дончев долу. Пламен, да. Жив и здрав живее във Франция. Във Франция, да. Андрей Аврамов. Добри Манев,
Опа, стоп! Ние имаме и Добри Манев. Вие сте страшни. Еми да, най-близките ми колеги. Познаваме се много отдавна. Може би са минали доста години. Няма да ги смятам, но ще така, датата, когато се запознахме, това беше 1963 година, когато влезахме в ВИТИС. А бяхме чуден клас. Такива красиви, готини момчета и момичета, талантливи, луди. Учител ни беше Методи. Методи беше наистина на огромно ниво. После заминахме с теб и още една група. А каква група беше тя? В Пловдив. Младежка сцена. Може би най-хубавите ни години. Живехме като едно единно семейство, но спомням си, играхме в една пиеса с тебе, една българска пиеса, Право на име. Двамата бяхме млади, влюбени, главните герои на тази пиеса. Много го спомен. Ах, страхотни спомени. Мога още дълго време да ти говоря. Елеке, но ти си много добра кулинарка. Страхотно готвиш. Благодаря ти много. И искам да ти кажа, че те обичам, много те харесвам. Бъди здрава и до скоро дълги, дълги години. Дълъг живот. Чао, целувам те. Явно ти си ги хранила в студентството и в Пловдив. В Пловдив не. Тук повечето, защото в Пловдив първо нямаше условия. Второ, там менюто ни беше, заплатата, на която бяхме назначени, беше 72 лева. Верно, че други бяха цените, но така или иначе беше 70 лева. Ядяхме, само имаше едни малки тънки геврещета. Това ни беше яденето. И Ламбо, докато беше, ни научи да пием, имаше по 80 стотинки или пък беше бяло и червено вино, такова обикновено. Продава. Толкова беше 80 стотинки бутилката и купуваха момчетата виното, ние геврещетата и така карахме. Много такива години бяха. Нямаше тогава хонорари, нямаше снимки. Той беше първия, който просто дойдоха и го откраднаха. Той беше започнал да репетира в West Side история. За 2 часа го сложиха в колата и го взеха за километрите. И много успя да ни научи. Аз до тогава не бях близвала никакъв вид алкохол. Спокойно мога да кажа, че ме научи да пия вино. Вино. Това е. А хората, които те научиха на кино и на театър, имаш толкова богата история в военния театър. Методи Андонов, Леон Даниел, Асен Шопов, Азарян. Сега трябва да ти кажа, че ми е изключително приятно. От известно време работя с Стоян Радев. Стоян. 2 работи направихме. Изключително приятно ми е. Много интересен. Но с най-големите сме работили. И това е късмет. Късмет и богатство. Това е невероятно богатство. Че сме се докоснали до тях. Че са ни учили. Че са ни възпитавали, защото това е също много важно. А в киното имаш филми, които са направо с златни букви в българската киноистория. Като започнем с Момчето си отива. Много филми имам. Бялата стая. Да. Детски филми. Да, с Мариана Евстатиева. Мариана Евстатиева. Да. Не правят сега детски филми, не знам защо. Какви хубави детски филми. Аз Бялата стая много си харесвам. Въобще целият филм с Апостол. Следващото предаване, Живот и здраве, да, ще бъде посветено на неговата 100 годишнина. Очаквам тук в студиото си на Момчил. Да. Айде твоя разказ за Апостол. То е също такова, като някаква магия. Не може с точни думи да се определи. Изключително отдаден на работата си и на децата си. Нещо, което тогава аз бях много млада и много се чудих. Така не можех някак си да го вържа. Той снимаме, правим кадъра, тича на телефона и почва. А сега по математика, а сега това, а сега в това ще бръкнеш, ще извадиш, еди, после ще нарежеш и ще го намажеш. Викам, Апостоле, така е, вика, не може. Свършва снимките.
тича, той не ходеше нормално. Нито стълби качваше нормално. Всичко беше тичане. Да. И по улицата тичаше. Такъв ритъм имаше. И всичко това го съчетаваше. Свършва снимките, непременно ще се отбие до вкъщи. Да види децата. Да. В театъра отива на представление. И излиза на сцената и виждаш един ангел. Ангел. Невероятен. И удоволствие, разбира се, като партньор. Много моменти съм се притеснявала. Така предразполага. Така ти дава сили, така те убеждава, че го можеш. И наистина, наистина се получава. Много рано си отиде. Много. Да. Финал. Ще получиш аскера Живот и здраве, почетния на 24 май. На кого ще благодариш? Или още не си го измислила? Естествено, че на първо място винаги, всичко на първо място е било семейството ми. Може тривиално да звучи. Божествената ми дъщеря. И разбира се на колегите си, но на първо място на семейството ми. Което е прекрасно. Човека, който е до мен. Детето ми. И на учителите, които много ни липсват. Извинявай. Не трябваше да се случва, но просто... Извинявай, Люба. Пожелавам ти още дълго време да си на сцената. Още дълго време да ни радваш присъствието си и да играеш. Има ли нещо, за което мечтаеш? Е, сега от тук нататък ти се случи. Мечтая само да съм здрава. А какво ще... Дали ще има нещо да се работи? Защото ние, докато сме живи, общо взето артистите, така се си мислим, че и много ни се иска да играем, разбира се. Но здраве трябва за това. Пожелавам ти го. И по-скоро да отидеш на морето, където прекарваш половината година. Нали? Да. Да, хубаво е на морето. Дай Боже да имаме хубаво лято. Дай много Боже. Ти благодаря, че дойде в Извънземята. За мен беше чест. Благодаря ти много. Благодаря. Това беше всичко в днешното издание на предаването Извън играта. Имайте хубава седмица. Ще се видим следващата неделя.